Благодаря. Доцент Райкова каза, че най-вероятно ще прочита четвъртия текст, но четвъртия текст е фрагменти за смъртта на Яворов и е печатан в нашия Яворов лист. Така че това, което ще ви прочета, е петия текст. Надявам се да е последният текст от цикъла и да съм приключил тази година с цялата тази поредица, от която наистина не мога да се измъкна. И така, на 30 ноември 2013 година, преди представлението на пиесата Нирвана на Константин Илиев в театрална работилница Сфомато, режисьор професор Иван Добчев, обявих началото на Яворовата година на траура 100 години по-късно и изразих надеждата си, че множество днешни българи ще бъдат въвлечени в това поле на посмъртна култура на паметта. През годината бяха осъществени разнообразни общностни акции, национални научни кръгли маси, конференции, премиери, разговори, беседи и слова в Чирпан, Поморие, Бургас, Варна, Велико Търново, Созопол, Благоевград, София. Издадени бяха единствените броеве на вестниците Памет за Лора и Яворов лист, както и юбилейното ми издание Яворовата година на траура. В него като приложение бяха поместени текстове, актове за съпричастното въвличане на професор Иван Станков, Мирела Иванова и Теодора Димова. Направени бяха и редица публикации в специалната културно-литературна преса и в масовите издания. Осъществени бяха и множество телевизионни и радиопредавания. Годината завърши на 16 октомври тази година с голяма паметна вечер в художествената галерия на Нов български университет УниАрт. Това бе едно академическо четене, обогатено от рецитации и филмови прожекции, както и най-вече с премиера на музиката на композитора доцент Георги Арнудов за глас, пиано и цигулка по триптиха Шепот на Саме. Своеобразни отгласи на годината, вече извън времевите и граници, бяха нова голяма проява в Чирпан и организираният от журналистката от Deutsche Welle Румяна Таслакова тематичен литературен салон в сградата на представителството на Европейската комисия в България на улица Раковски в столицата. Чувствам се длъжен да споделя информацията за всичко случило се през Яворовата година на траура и на нашата днешна конференция. Чувствам се длъжен и също така да свидетелствам, че трябваше понякога да се преодолява пасивната съпротива на наши сънародници, да се говори толкова много и така патетично за смъртта, па било то и смъртта на втория ни велик поет. Първо, уважаеми колеги, надявам се, че никой в тази зала не възприема идеята да направим всички заедно тази Яворова година на траура 100 години по-късно, като някаква старомодна приумица на един отделен литературен историк. Добре познавам всички днешни фобии и обсесии на определени академични и творчески среди, също всякакъв род юбилеи и събития в памет. Смята се, че това е до постмодерно или нещо такова, или въобще, че е ненаучна работа да се правят юбилеи. Познавам и научно парадигмалните им основания, но не ги споделям. А пък, що се отнася до Яворов, напълно ги отхвърлям. Яворовите ежегодни тържества в Чирпан и Поморие преутвърждават от година на година културната идентичност на тези български селища, но и не събират всички нас от другаде отдадените отново и отново за съвместни четения. А големите Яворови юбилеи винаги са ставали една възможност и за академическата литературоведска общност амбициозно да надгражда върху изреченото и написаното от предходниците. Всички някак разбираме, дори и тези невярващите, че Яворов отдавна е нещо повече от литература, че той е големият трагически културен герой на България. Нашият Байрон, Блок, Верлен Рембо, Гуим или Хьолдерлин. Още от съвременниците му и от следващите поколения той бе избран да унагледи мистиката на художественото сътворяване, да стане българското име на модерното раздвоено съзнание на интелигента, да превърне любовта в предмет на гражданския дебат, да задължи чрез личното си страдание всички ни да мислим непрекъснато смъртта в следващото столетие. С десетилетията персоната Яворов нараства в колективното ни съзнание. Тя някак изисква да бъде поддържан мита, да се ритуализира все по-стабилно съпреживяването. Яворовата тема просто не може да бъде изчерпана, защото новата силна интерпретация или художествена реализация на биографическия сюжет се трупат върху предишния смислов корпус, върху този къст и твърд семиозис и предизвикват четене и реинтерпретиране отново и отново. Великият композитор на 20 век Алфред Шнитке говори пред своя биограф Ивашкин за такива неизчерпаеми персоналистически
творчески теми. Цитирам. Темата за Фауст не е така всеобхватна за мен, както ти предположи. Разбира се, докосвал съм се до тази тема в течението на много години. Това число косвено и до такива сюжети като Пер Гинт. Но аз все пак малко пряко съм се докосвал до тази тема. Сама по себе си темата е безкрайна и има хиляди реализации при различни хора. Тя никога не може да бъде изчерпана. Тази тема има много пластове. Пластове на времето, пластове на съдържанието. Чух във връзка с тази тема, бележка моя, мисълта за това, че със смъртта на човека не се приключва с някаква безкрайна морална равносметка, която се отнася до неговия живот. Не само в този смисъл, че всичко хубаво, което е направил, продължава да съществува в живота на другите, въпреки че човекът е умрял. Но и всичко това лошо, което е сторил, продължава също да съществува не само в лошото, което се развива и занапред. То може в живота да се обърне и в добра посока. И това може да се случи много по-късно, отколкото самата физическа смърт на човека е край на цитата. Е, добре. Яворов се оказва наистина такава безкрайна тема, както за всекидневното съзнание, така и за високите интелигентски спекулации. Това е за мащабите на протеклия 20 век вечна тема предизвикателство. Мъката на Яворов, скръпта на Яворов. Но и скръпта по Яворов, Мина и Лора ще ни въвличат в полето на траура също отново и отново. Това се случва още в самата 1914 година, още в тази първа Яворова година на траура, от 30 ноември 1913 до 16 октомври 1914. Това е Яворовият траур по Лора, но и собственият траур, та неговото битие през тази цяла година е в смъртта. И поетът веднага е видян от друг, нов поет като новомъченик и равноапостол, както ни показва в анализа си доктор Мария Огойска. Представен е като велик страдалец от прибралата се така плътно в себе си поетеса. През 1914 година се слага началото на тази истинска художествено-гражданска религиозна нагласа. Съгражда се тази социокултурна констелация, която нищо не може да унищожи. Нито вълните на колективистичното в големите тоталитарни идеологии, нито трагическото усещане за края на буржуазна Европа в навечерието на Втората световна война, нито завладяващите всички измамни ценности на всякакви прагматизми, нито дори постмодерното иронизиращо усъмняване. Яворовият мит се оказа извънредно устойчив, защото, естествено, той е непрекъснато подхранван от енергиите, стоящи от великата му поезия, от възможността да откриваме все нови дълбинни смисли в недопрочетеното. Траурът по Яворов сякаш някак дори не се нуждае от юбилейни дати, за да го преживяваме. И все пак месеците октомври на 1924 и 1934 са силните му кулминации, както разбира се и 1939 година, ето, например, с тази книжка, която е изцяло посветена на 25 години от смъртта на Яворов. Силни кулминации, които всички ние като литературни историци добре познаваме с разнородните издания, паметните литературни четения, траурните утра. Утвърждава се наистина една силна традиция. В дългите години на така наречения социализъм, идеолозите в литературата се опитваха да изчистят Яворовия мит от безпределния трагизъм, да отделят и изхвърлят, твърдяха, измислиха тезата, че Яворов е убит от пресата, от мълвата и от всякакви други такива